Как се прави електричество на покрива на жилищна кооперация? Жители на квартал Овча купа в столицата са решили да превърнат свободните пространства на своя блок в слънчева централа. Как ще работи съоръжението и колко пари ще влизат в касата на блока, провериха Николай Василковски и Цонио Данчев. За да реализират своите планове, съседите в блок 41Б ще регистрират юридическо лице. Проектирането и построяването на слънчевия проект се предвижда да отнеме около 2 години. Това струва пари и отнема между 40 и 60 седмици в България. Или казано по друг начин, за да сложите 3 панела на покрива, вие трябва да минете същите процедури, каквито ви трябват, за да построите нова къща. На покрива на блока в Овча купел ще бъдат разположени фотоволтаични панели на площ от близо 1000 квадратни метра. Соларните панели ще бъдат разположени ето тук на този покрив. По първоначални изчисления инсталацията ще произвежда около 35 мегаватта електричество годишно. Или с други думи, този блок ще печели около 25 000 лева годишно. Грубо казано, по около 2000 лева на месец. Тъй като лятото ще бъде малко повече, зимата по-малко. Годишните разходи на блок 41Б възлизат на около 1300 лева, разказва домоуправителят Веселин Василев. Голямата наша идея и концепция е да продаваме произведената електроенергия и да можем да живеем в по-добри условия благодарение на слънцето. Произведената слънчева енергия у нас по закон се изкупува от държавата. По данни на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, цената на мегаватт час ток в момента е 699 лева. Според специалистите, приоритет за страната трябва да са малките проекти, като този в блок 41Б. Да се даде по-висока тарифа за по-малките проекти и за покривните проекти. Ако това наистина се случи, блокът в Овча купел ще е пример, който може би и други ще последват.